Здравейте всички хора по целия свят! Hello all the people around the world, motherfucker, shut up, help motherfucker. When I'm talking you shut up, okay? If you copy or I will copy you, motherfucker. Така, стига толкова глупост. Здравейте, аз съм Георгиев Георгиев. Смартен съм, улица Родопи 8. Да кажа ли единица, ще оказа 8601 8400, което значи не искам уважение на там на колко, ако смятате на колко на 29, да. Имам сестра близначка, която така висока много Георгиева, няма да кажа единито. И тя е на 29 днеска, днеска е нищо по-малко от нея. И ще й кажа с нея неща. Изтрицайки се трудение, учим се, искам целия свят да го знае, затова окам в YouTube ще определя и на английски, защото на друг език не мога да го кажа. Sister, dear sister, I love you really much, and happy birthday to you. Okay? And който пожелая, бъди здрава, жива, щастлива, дива, опасна и винаги гласна. Английски няма казвам, че не се объркам мисълта. Не съм пил, не слушам хиподил. Чао! Ще си пускам сайна готина пизненска веселя. Па за вас не му интересува. Който ме псува, да ме види колко струвам на живо. Защото камерата всеки може, ама на живо ще му кажат на вас. Аут! Това е сама късам. Който пробва да ме къса на живо, ще го късам.